Първо, как се чувстваш и мнението ти за днешния матч? Ами, добре се чувствам. Пак такива леки проблеми, обаче нищо сериозно. Мисля, от това пътуване, от този турнир, който изиграхме. Нормално е да има някакви леки болешки, но често казвам, съм доволен от днешния матч. Защото се видя, че трябваше малко да още в началото, нали, да няма един момент на отпускане, защото Франция е един такъв отбор, който е много неудобен. Един такъв противник за нас, много неудобен. Играе много бързо, много играе в защита и на нас не трябваше да бъдем много концентрирани, но първите два гейма допуснахме много грешки, много елементарни грешки и те ни наказаха за това нещо. Важното е, че в третия гейм се събрахме и изиграхме един много хубав гейм, както и в четвъртък почнахме, но леки промени. Нали, леки проблеми тук с усвоението върнаха всичко в начало просто. Един такъв въпрос, готови ли сме за световното първенство? Еми, ако не сме готови, по-добре е да не тръгваме. Аз, честно казвам, мисля, че отбора се чувства подготвен много добре и се чувства готов за това световно. Ще липсват ли близнаците, братоеви, в тези мачове? Бъде, ще ми липсват. Няма как да не ми липсват, честно казано. С тях съм в национал, може би, от, както се помням, от 15 годишен. Младежки гарнитури, нали, мъжката гарнитура, така че има едно липсване наистина на тяхното присъствие, но треньора така е преценил. Така че това е национален отбор и тук не трябва да има сърдите.